И здравейте хора, аз съм Minecraft Gamer BG и тук е... Казвай. Да, маски, доги. Да, ние ще правим видеоклип заедно в пещера. Неговия скин е на Rangers. Чакай само си прави видеото. Защото... Аз съм ти. Ей. Не бе, аз. Ти беше гледа. Да, знам. Сега ще видиш неговия скин. Неговия скин на... Къде е печката? Моля. Чакай да направя, защото да направя. Тук. Защо? Ето, една печка. Дай. Печка, мечка. Чакай за набързо това. Имаш камък, бе? Ама виж, нещата не станаха тук, ама защо ни изчезна пещерата за Бога? Заради тъпия телефон. Така, запаля печката. Не, чакай да си му печка. Къде е печката? Сложих я. What the fuck? За тебе ти заби. Не. Тъпи интернет. Трябва да съм цак. Ама, този пък. Ама, как ще правим? Ето, дойде. Дойде. Да е бата и печката е. Ади! Хвали ми просто нещата, ще ги покажа. О, човек, просто седи тук. Ето, седи тук, ще има два зажаване. После такова. Да сложих чай, ще направим поне малко факли. Не, виж, аз съм тук, не? Не. Вот, това ли са прави факли, бе? Да, ама защо ни показах какво се прави? What the fuck, бе? Левна? Как така? Списаме, че левна. Басте е телефон. Не си левна? What the, що си левна? What the heck, ти къде си, бе? Чакай, то нещо тъпата играе. Тук има пущина, ще я отворя. Чакай, ела. Сега ела до тук до печката да видя нещо. Ето, видя ли? Това факт. Само пет ли? Тя и може ли по пъчки? Имам три пръчки. Майка ти те пъчки. Какво служи? Чакай, аз не ги взех. Там. Бе, къде там тискам аз съм? Да направи ли ски? Да, само ще две. Още две, нали? Да. Какво да направиш? Ще си градим, чакай. Значи по 10. Да. Ето, сега ради се и така. Да направим ли много да се подят? Чакай. Удари ли там? Извинай. Да видя. Ще някой. Не виж, Начо. Вой, преди малко. Да, е. Това много бърз беше. Скачка. Ама не идеха би всички колко. Чакай. Тук само се... къде натискаш там? Чакай. Мане, зомбито. Да. Зомби! Тебе не те атакува. Мен ме атакува. Ти ми меч набързо. What the? Чакай да махнем. Дай ми доброто чакай. Имаш 12 чакай. Защо не мечи? Бати интернет. При мен, виж, точно. Ето сега му удар. Какъв е вашия интернет, останете направи? Какво?
Вот, подожди. Это что? Ага. Вот как? Да, правильно чест. До сега. Зими си факлите. Ча, съм ще снайпер. Ще направя един чест, който да сложи някакви букуци. Аз тук букуци. Тук тя се вика. Зими факлите. Чакай да сложи често да написа. Само да сложи често. Защо имам 2 хаси и 4? Какво е това? Хак ли съм? Какво съм? Аз тук имам 8. Аз хакер Аз тук имам 8. Ще сложа... 8. Да. Чакай, ще дам няколко. Ти си ми намерил. Къде си? Там. What the heck? Какво са тук? Оставите да скичули. Ако не потребват, просто. Тези ми не трябват. Вълната ми не трябва. Тосканът ми не трябва. Фактът тук. Това тук. Той. Той си. Ти си отвори още често ли? Не. То лага. Лага ти. Забивам на... Че заби. Преди не забил. Не, така. Няма биш. Не, по-касно. Чакай, аз тук много... Аз съм го... What the? Лизи. Защо? Преди мен хака преди... За кого биш? Какъв интернет? Бати интернет аз имам. Колко батерия имаш? 17 ти колко имаш? 11. Ама ти си взаедно. Ако това не имам и аз заедно, имам още едно такова. Аз ще ги сложа тези неща тук. Чак гнил по гнил. Махал да ти стане гнил на сапа. Ето ги факлите. Къде са? Не, после дойде. Съм 19! Ти имаш... Аз съм 21. И какъв е това? Имахме само 20. Пък какъв хакер? Удвоиха се! What the fuck, виж аз колко имам? What? Два пъти по 21. What? 32 имам. What? Какъв е това хак? И аз не знам. Или бък? Може да. По-яко. За кого биш? Виж. Ела. Ударма! Надо интернет има. Бишма! Ами ли го? Да пръдеш ти. Аз съм 42. Ай, съм това! Ама не ще... За това биш! И вода! Мой бъди! Що прави? Ето, дядо! Слушай! Виж колко живот съм. Не мога да уткам. Можеш! Удреш ма! После се оправя. Стига! Да. Стига, човек! Ела, да купа някъде. Ти ще ме убиеш. Няма, ела към пещера. Не си, не може. Ела тук. Какво си замръзнал тук? Какъв е този свят? Не, сега просто... Как я се розум? Не, какво си не?
Няма там зомби. При мен идва. What the fuck, откъде идва това? Откъде те да знам? Пич. О, косатка си. Това имам 20. При мен има. А не, ти... О, правя сутрин, че мръзвам те зомбита, факър. Кога ще намеря пещера? Убиха ме. Кой да бил? Не знам, че. Аз те убих. И някой след тебе би. Не, Не, убиха и тебе. Убиха и тебе. не убиха. Убиха те, виж. Виж, го намерих. Ето казах ти и тебе те убиха. И какъв е той бъх, бе? И аз не знам. Ей, без да слушай така и. И ти бе, не. Скелет! Скелет ме убива! Чуят! Скелет! Скелет ме скелет. Ето това се виж, това се виж. Не, виж. Това. What, видя ли? Вие видя ли? Да, е. А виж къде си? И сега ще дали шанс. Ей! Насвойте. О, чакай, взех само вълната ти. Зими! Уф, обаче изкапа не изглежда. Трябва да съм така. Ето сега излезе. Малко мръдна пълно. О, скелет! Някой скелет гори. Къде? Точно до дървото. Ай го! Ма би там! Скелет! Да, къде е скелет? Аз не го имам. О, виж, те си изкопал, виж. Боже, се убиха. Аз съм ти, бе! Да направи каменен. Да направи каменен меч. Ела, такова, пещера. Оги само да направя два камени меча. Направи на мен. Окей, нямаш ти. Стани! Да, е. Такова желязо. Ето. Ето два камени меча. Еми, това ще клипа. До скоро. До скоро.